Здравейте, аз съм Зара, а вие гледате Music Space TV. Здравейте, кой е хита на лятото според вас? Ангел и Мойсей и Криско. Това е песента или цяла нощ Лъркър Джоба и 100 кила? Цяла нощ Лъркър Джоба и 100 кила и кой ден станахме? Да. Според мен хита на лятото тази година е на Криско Почивни дни. Значи според мен е цяла нощ на Лъра Караджова. Много ясно, че мене не ме е бе. Мене не ме е бе. Почивни дни на Криско, много ясно. Естествено, това е. Това е хита на лятото, почивни дни. Аз обичам почивните дни. Цяла нощ. Цяла нощ, цяла нощ. Оставам тук. Дим да меня. Много ясно. Според мен Дим да ме няма. Хитове много, но най-големия хит е на Лъра Караджова цял нощ. Еми, 100 кила с Лъра Караджова. Абсолютно. А ти как мислиш? Съгласа с тях 100%. Значи Генгста Шитеца според мен води класацията убедително. Не знам, това е безпристрастно мнение според мен. Лично моето мнение. Генгста Шитеца! Да. А според вас? Да обясним на хората, че Генгста Шитеца е песента, която се казва мен, не мей, бе. И ние си я наричаме Генгста Шитеца, защото ние сме си я правили за това. А знаете ли ние какво заедно ще ви кажем? Какво?